Здравейте, хора. Днес е Света събота, там както се нарича, деня преди Великден. Днес сме още порисваме яйца, но съзнахме, че нямаме достатъчно яйца. И сега чам до магазина да хитрувам и да потърся само бели яйца. Ще се порисва много по-хубаво. И да продължавате да гледате този влог, защото ще бъде много интересен. Значи в Лидъла нямаше бели яйца, но проблема е, че мама ме чака, защото в момента вари първите яйца и аз искам да бъдам само, че той някой трябва да се върне точно когато са горещи и също за късни. Докато аз бях навънка и бързах, яйцата дори въобще не са чули. Още не са почнали да врат даже. Машинката си врат в момента. Ще го какво изглежда. Навънка просто беше ужасно горещо, защото времето в момента е такова и смърдеше на лайна. Той е мили си можа да снимам повече. Да, успя да ги взема, взех 30 яйца, бели, защото бели стават много по-хубави за боядисване. Мамо? Да. Ова тук. Днес ми е гост мама. Мамичо. Мама ми е днеска на гости, с нея ще поисвам яйцата. Той ми е на гости, той не е таз на него. И днеска с двамата ще се поисвам яйца, защото брат ми и тати са на сил. Бента мият колата, ще си приберат всеки момент. Вижте ли как се прави? Тук вижте другото видео, където пак се правеше. Това, което взех днеска, ще колко са билички, слабички, само и то стъпя кот. Прече на всичко, защото е ужасно гроден. Колко нормален са на тези стъпки кодове. И сега, докато чакаме, може да се насладите на нашия провал с Викито в четвъртък. Бай да спара, бе! Чакай, бе. Той е щупен. Типирица по крив. Ама и това е пукнато. Аз не мога да съм правила бели яйца. Много по-хубо за бъде свежи, много по-добре. Аз си харесвам тя кафе. Не, тя по-черничките си. Кой нормално, че говори в това нещо яйца? Ти ние. Покривката замина. Тя че го няма. Остави, щупи съм буркана. И буркана се щупи, мали. Мърдай, мърдай. Но ти кажа, че много горещо. Как се щупи, бе? Не знам. О, сега ще падне. Бързо. Къде се щупи? Бъдай бързичко. О-хо-хо-хо, видях къде се щупи. Направи, бе. Не знам. Ох, реших, че още ще му прокатваш, чека. Може да е малко това фризър. Просто сме просто... прости. Защото камерата нямаше памет и решаваме да снимаме видео, но не се получи. И вместо ще правя влог. Беше пак добре от великденските празници. Мето чакаме да се сварят яйцата и започваме. И нека да се нагласим в момента буичките. И това са нашите буички. Буркани. Да знаете, по-добре използвате стари мушави. Виж, нашата е стара и това е важно, защото да не се отцапате всичко. Ето са нещата, които ще ползваме. Ще покажем за техниката с листенцата, които нямаме още, които изсъхнаха. И така отзвете върли. Мариш, си ми листенца, колко щеш навън. Да ти даля? Да. Добре. И хора, готови сме. Времето в момента е уникално. Яйца готови. Мама малко ги оставя повече време и сме да правят супер много. И като по чудо няма щупение. Сложихме първото червено яйце, с което ще се очервим. Ще така е традицията. Първото ни яйце. Червеничко. Второто стана розово. Да си жив и здрав. Мамо, ти си да се правя. Виж колко съм готин, бе. Първите ни бели яйчица са готови. Те ще са най-красиви. Чия вид яйца изсипваме. Той е желатин! Да. 2 по 10 грама пакетчета желатин в купичка. Ербе. И наливаме после малко вода. Така пише по ней. Тя трябва да е топла, за да стане желатин. Не, не. Студена после се загрява във фурна. Стига. Желатина се разтваря, какво да стане. Вижте хора, животина как на бъбна. Готин пожелай и смете цялата микроволнова е в желатин. Хора, вижте колко красиво стана яйцето. Слагате желатин върху него, течния. Слагате боечка и тя се разтапя надолу. Виж колко интересно стана. Мале, това стана епично, гледайте ли ето. Едно яко.
Те с пяна се получиха и така. И са от най-хубавите. За следващо ще правим смес от сода, вода и буички сухи. И мажем върху яйцето. И после като сложим отгоре оцет, сода ще се натакова и ще се получи някакъв ефект уж. Това е. Еха, това ли е? Ефекта вау е това. Значи сода не се получиха, но сега ще отворя ето това с естественото ми костенцето, кое е станало с него. Начин, слагате яйцето в туалетна хартия. Слагате буички отгоре, ако се може да не са отсладените, ама мама ще сложи отсладените. Сега ще ги рисувам след тази изгоряла машинка. С възла ще ги рисувам и ще станат много хубави картинки. И в крайна сметка това е резултата. Здравейте хора, тук Пешо. Снимаме ли? Тук е Дикито и ще снимаме великденски чалендж за утре. И сега тук носим всякакви камери, стативи, яйца. Разбира се, яйца за великденски видео. Милица ще бъде нашия режисьор, като ще участва с нас. Се Пешо са преби. И сме на тази пътечка тук да снимаме видеото. Малко се представяме, че може да завали. Око. Пешо? Нямам време. А, да? Викито и да оплаща, че няма спим да се върнем после. Абе, бе, те се чакай, кучета се чакай и там. А, умай. Младен е. Една. Бъгна се. Чакай! Не, ще се изтуша. Как свършиха, мама? Идвате ли? Чакаме ви! Си огромен дъжд. Пеш поне има яки. Айде да завали дъжд, да се изчисти яки. Бързо, че идва голям дъжд. Тук що, тъкно свършихме с видеото и в едното ни крещяха това името, искаха да участват в клипа. Just Friends са три морета! Искаха да участват в клипа, но... И не ги в... Но не дойдоха, не ги зикахме, ама те, що мисля? Имаш смисъл, човек. Хора, бягам по паша, условия, Младен. Ме преследваш, защото откраднах камерата! Бързо! Трябва да бягам много бързо! Ой, да не се да пребия се! Трябва да бягам в много опасни условия! Вижте корени! Всякакви други неща! А, чакай малко! Аз съм здрав! Бягай, слъши! Напрегнат си умения! Върви по този голям язовир, който минава от тук. Този аквадукт. Това беше напрегнат момент от мен, когато ми изглежда на гъс, но не ма е. Съм Bear Grylls. Арио, идвай ти! Тук бяга бързо! Ще избягам, ще взема камерата! Тука ли сте? Добре, тръгвам си!
моето хора, часът е в момента е 2.53 и обработвам едно видео великденското, което снимахме вчера. Събудихме се към 12 почти всички, защото седнахме се пак в 5. Аз много рядко се ставам в 12, тъй като по принцип спя по-малко, за да може да имам повече време през деня, тъй като ако спиш по цял ден, времето просто ти е изгубено. Ще видим как ще скарам празниците нататък. И така хора, включвам се, за да върша този влог. Скоро ще видите и продължението на моите празници в следващото видео, така че не ги пропускайте. Както не забравяйте да се абонирате и да ударите един лайк. Както и да споделите това видео с приятели, за да може да достигнем до повече хора, защото така помагате на нас. И както знаете, вече видеа ще има в четвъртък и неделя, от сега нататък. Така че да не питате кога ще има видео. Това беше всичко от този влог. Чао!